посветили днешния ден на разговори. Украина приветства стъпките към членство, но пък от друга страна критикува това, че не получи покана. Имаше емоционална реакция вчера, но още с нощи, когато пристигна президентът Зеленски, и днес минахме в съвсем работен диалог, формат. Има три важни решения по отношение на Украина. Най-важното е, че беше създаден така наречения съвет Украина-НАТО, който поставя президента на Украина на масата заедно с всички други държавни ръководители. От тук нататък при обсъждане на политически въпроси, на въпроси свързани с Украина, ръководителя на държавата е равноправен на останалите, когато се обсъждат такива общи въпроси. Включително може да свика и съвет на НАТО, ако е необходимо. Второто важно решение е, че се премахна така наречения план за подготовка на Украина, тъй като те са изминали много от стъпките и се смята, че това е излишна процедура за тях, което упростява начина на приемане. Както казаха, вместо в два етапа, остава само един етап за приемане. И третото решение е, че имаше решителна, доста сериозна помощ за Украина, както икономическа, така и военна, която беше заявена като помощ за следващия период. Отделно в момента тече представяне на декларация от групата G7, която дава възможност, основа за общ подход, като рамков подход, в който на база на двустранни договори всяка от държавите може да си сътрудничи с Украина. Така че по отношение на Украина това бяха най-важните събития днес и бих добавил още, че абсолютно единодушно Украина има пълна подкрепа от държавите членки в Съюза. Имаше също така интересна дискусия сутринта в другия панел, свързан с Тихоокеанския регион. Както знаете, присъстваха ръководителите на Австралия, Нова Зеландия, Япония, Южна Корея, Република Корея. Също беше подчертано, че този тип заплахи, които в момента се реализират в Европа, всъщност са и глобални заплахи. И за това трябва да се подготви Северноатлантическия океан за следващи възможни проблеми. Искам специално да подчертая, че Китай не се разглежда като противник. Обратно, да, той е икономически конкурент, но с него трябва да се работи заедно и да се търсят общите теми, по които да работим заедно. А гаранцията за сигурност на Г7 в Корея в максимална степен Киев и сега в момента най-важно да се приложи с военна помощ. Днес чухме някои държави ще дават нови пакети военна помощ. Значително. И двата аспекта са важни. От една страна Украина спешно се нуждае от военна подкрепа, за да може да продължи да освобождават държавата, която е нападната от нейния съсед. От друга страна е много важна политическата перспектива. Имаше такъв въпрос, дали това не е поредно отлагане на Украина. Всички единодушно казаха, не, Украина в първия възможен момент ще стане член на Северноатлантическия пакт. Така че тук говорим за конкретен ангажимент, поет от държавите членки. България може ли да участва с нещо допълнително като ангажимент в помощ на Украина? По третия пакет, да кажеш, който се обсъжда. Да, втори военен, трети общо. Втория военен пакет, както стана дума, вече в подготовка, по съдържание, по обем, той е подобен на първия, така че аз специално искам да подчертая, че усещам известно лицемерие, обвинение, защо изпращаме такъв пакет, при положение, че и преди това е подготвен подобен. Но разбира се, много важно тази помощ да стигне на време. Тя е съобразена с това, от което се нуждае Украина. Но отново да подчертая, принципа е следния. Те дават списък от това, което ги интересува. Ние гледаме какво е необходимо за нашата армия. И от това, което остава, можем да изпратим съответно муниции или някакви други технически средства, които им трябват. Добре, аз не знам към кого от всички вас е въпрос, но как се променя присъствието на Алианса в нашия регион съобразно новите регионални планове, ако може да бъде обяснено? Новите регионални планове
дават ясно изискване как трябва да изглежда източния фланг на НАТО, когато бъде изградена цялата структура. Това включва подготовка както на различните типове войски, така и на командните вериги, така че да имаме пълна интеграция на съответно на войските, които се намират на източния фланг. И освен това, ние поемаме конкретни ангажименти как да изградим нашия капацитет, така че да запълним това, което се очаква на нашата територия, на Черноморското крайбрежие. Всичко това е вече една обща линия на защита. Сега, ако искат колегите, които са по-компетентни по отношение на чисто военно-техническите параметри, ако искате да добавите нещо, заповядайте. Министър Тагарев, до кога надграждането на групата в до ниво бригада трябва да се случи? Има ли времева рамка, която е препоръчителна и ще успеем ли съответно да съберем такъв ресурс заедно с партньорите? Как се предвижда да бъде? Предвижда се националната бойна група на наша територия да може да бъде усилвана до ниво бригада. Това все още не означава, че към днешния ден ние ще се стремим тази бригада да бъде напълно комплектована, което би означало около 5000, близо 5000 души да има на наша територия. Не става въпрос за това. Става въпрос ние да има изградена цялата логистична инфраструктура, всичко необходимо за поддръжка от страна домакин, а да е ясно кои поделения, кои части от тези на нашите съюзници ще идват на наша територия, регулярно да се провеждат учения, да се отиграва работа на щаба, взаимодействие с други подразделения и всичко друго необходимо. И за да може тогава, когато се наложи, тя да бъде усилена до състав на бригада. Към момента не говорим за пълна бригада на наша територия. За някои други съюзници, може би, изискванията са малко по-тежки, но и там са отложени във времето процесите за пълно окомплектоване на тези бригадни формирования. Има ли срок, в който това трябва да се случи, усилването на тази? Сроковете са според плановете за действие, които не са публична информация. Има си различни равнища на готовност, първо ниво, второ ниво, трето ниво и в зависимост от това. То, между прочим, в едно от нещата, за които се говори много, е повишаване равнището на ситуационна осведоменост. Така се казва, за да е ясно, че ако има заплаха, достатъчно време преди това да стане ясно и да започне процеса на доукомплектоване на съответните поделения, които са предвидени за наша територия. Господин Пелин, казали само с какво ще бъде по-различен третия пакет военна помощ? Защото миналата седмица казахте, че да, искали са ни всичко Украйна без самолети, но все пак сега правим анализ какво може да дадем. Ще има ли нещо, което да се различава предишните два пакета съществено? Трябва ни време още, за да оценим какво ще дадем на следващия път, айде така да го кажем. А този път Украйна поиска ли нещо допълнително? Не е имало такава дискусия. Тук дискусията беше на политическо равнище, членство в Съюза. Такива въпроси се обсъждат. Позволете ми въпрос към началника на отбраната. Има ли промяна в подхода по отношение на Черно море? Мерките за укрепване, мерките за по-добра, както каза министър, ситуационна осведоменост, но и за присъствие в по-засилено в Черно море? Ние няма промяна в подхода към Черно море. Потвърждавам това, което каза министър-председател на министра на отбраната. Мерките по отношение на възпирането и отбраната в Черно море се изпълняват последователност още от среща на върха Варшава, когато беше за създаден пакет за засилено предно присъствие в Балтийските страни и Полша и адаптирано присъствие в Черноморския регион. От тогава тези мерки еволюират, те са в своята динамика. След това се въведаха мерки по така наречени енхенси, мероприятия по повишена бдителност преди войната в Украйна и с нейното развитие. И те се предлагат във всички домени. По въздух, суша, море, кибер, дори космос. Така че те вървят непрекъснато. Естествено фокуса на периферията на НАТО е по отношение на ситуационната осведоменост. Усилено наблюдението, усилено разузнаването, усилени са редица мероприятия. По отношение на сухопътния домен, това, което питате за бригада, ключовото послание, ключовото дума, бригада тогава, което е необходимо. Но какво означава това? Че ние трябва да създадем условия. Ние трябва да създадем условия това нещо да бъде осъществено. И това поставя
предизвикателство пред цялата система за отбраната. Инфраструктурни проблемите, готовност на силите, както каза премиера, синхронизиране на системите за командване и управление, за да може, когато дойдат тия сили, нашата система за командване и управление да усили натовската. И ние не ги делим. Ние ги развиваме в синхрон и наистина това е един много комплексен подход. Ще се развиват нещата. Регионалните планове са първата стъпка. Идеята е как НАТО ще се отбранява, как ще се възпира и се отбранява в случая на нужда в новата обстановка. Детайлите ще дойдат после, когато ние военните отиваме на ниски нива, на оперативно тактическо ниво. И ние работим от година и половина по тези въпроси. Господин премиер, ако позволите един последен въпрос извън НАТО. Европарламент излезе с нов призив за приемането на България и Румъния към Шенгенското пространство. Предвижда ли правителството нови стъпки, които да гарантират, че тази година това ще се случи? Още след Европейския съвет казах, че трябва да си свършим работата. Знаете, че по доклада имаме промени в антикорупционния закон, които предстоят. Те са внесени в Народното събрание. Ако те бъдат завършени до края на тази сесия или най-късно през месец септември, това е много силен знак, който можем да използваме специално за Холандия, за да покажем ето всичко, което се искаше от нас, вече е свършено. Отделно с Австрия трябва да работим по убеждаването им, че борбата с организираната престъпност по мигрантите, борбата на самата граница се водят по най-добрия възможен начин. Това е, което можем да направим. Няма нещо ново, просто трябва да си свършим работата.